Няма ли го, Мишо? Мерси. Его. Какво става, маняк? Джими, какво правиш тук? Какво правя тук? Да дойда да гледа през тук. Ти що не си ми казал, че имаш заведение? Аз ако не беше значи дядо ми да са там тук вчера във Фейсбук, нямаше даже да разбера. Ами... Не е още напълно готова и аз едва не съм ти се похвалил. Да, виждам, че нещо не е както трябва. Нищо липсва. Не се чувствам в безопасност тук. Безопасност? Кой имаш предвид, бе? Абе, мога да се намеря Фейсбука. Я да се наруши. Джими! Ела! Джими! Много по-профа снимка. Кой имаш предвид? Каква безопасност? Слушай сега. Снощи гледах документален филм за земетресенията в Япония. И аз какво трябва да направя? Да почна да се търкалям по земята като хапа на кобра, бе? Не, ама не. Споделям ти, че снощи не успя да спа цяла вечер. Но сега като се замисля, твоята кръчма е един голям капан. Кое? Пич, тая кръчма един ден ще напълни. Отвънка ще настъпа Армагедон. Ти какво ще направиш? Между другото, декорът ти пълнолетен ли е? Ко? Джими, пак ли си на наркотици? Брачет, сега сериозно. Ти имаш ли план за еякулация? Еякулация? Това е еякулация, маняк. Не бе, чубаджия. Еякулация, бе. Еякулация. Аварии, бедствия, природни явления, паранормална активност. Какво не е филм? Инфлация. Не е за това, ти си мислиш. Бръслип. Извратиняк. Това се нарича... Няма значение, кой искаш да ми кажеш? Виж сега, за миг си представя, как седиш спокойно и си пиеш кафенето. И се наслаждаваш на гледането отвън. И изведнъж се развърта на торнадо с акули. Човек, значи виж какво, това е невъзможно тук да се случи, тук няма акули. Добре тогава, представи си, че едно стадо Годзили се е така отвънка и пасат. И една от тях е отишла да си вземе баничка. И реши да иде пред кръчмата и си паркира мазното попито ей тук пред вратата. Как ще излезеш? Ами... Ще изляза и там от прозореца. Добре, като имаш решение на всички. Ами ако кръчмата се катастрофира с един айсберг и се напълни с вода навсякъде, ледена студена, минус 1 милион градуса, направо като я пипнеш и се превръщаш в пингвин. Кой от нас дамата тогава ще е на дъската и ще оживее? Джим, що ме занимаваш с тези глупости? Защото, маняк, когато настъпи денят на независимостта, ти няма да си подготвен. Че за кого ще помисля? Да не си го Смит. Джими, въобще не ме интересува кой ден си. Искам да има клиенти. Точно, хората ги е страх. Ти усещаш твоята кръчма е несигурна, като българската икономика. Добре, според теб, какво трябва да направя? Много добра идея, Джими. Вече доволен ли си? Да, вече се чувствам якулиран. Джими, пожар! Пожар! Къде, бе? Тъпата ти табела се запали, бе. Какво ще правим сега? Аз ти казах, че имаш нужда от план за евакуация. Пич, като настъпи Армагедон, си забравих крепко. Защото, маняк, когато настъпи деня На сигурността? Бе, какво да кажем? Ай, чекай. Так.